Здравейте, скъпи обединени приятели, много в бързината и в напрага на изборите бързам да покана един човек, който безкрайно много уважавам. Прекалено е зет. В последния ден успяхме да намерим и да ви го представя. Всички го познавате, това е господин Пламен Пасков. Здравей, добре дошъл. Благодаря ти, че ни уважаваш и нас. Знам, че обикаляш студията. Ти си така, ако мога да се израза, словоохотлив или как да кажа така... Дърдорко, да си го кажем по-български, дърдорко. Но много хора, нали, може би ще си помисля, че като говориш много, пък не вършиш работа. Възможно е и да се прави частично. Но как се казва, скъпи приятели, в началото без словото и аз мисля, че промяната, революцията в човешкото съзнание, мисля, че трябва да започне от словото, от това да осъзнаваме собствената си сила. В случая са едни избори, аз ако мога да ги разделя нещата на две части с твое позволение, защото няма да коментира само в твоя канал, искам и малко нещата в Украина да бъдат и в мой канал. На прага на изборите да ми кажеш как ги виеш нещата, твоята прогноза, ситуацията и ще има ли правителство, много тези има и много хора, които са седяли на твоето място. Едните твърдят, че щом американският глашатай, ако има нужда, ще състави под някаква форма безкомпромисно правителство. Ние хората и останалите като енергия чувстваме, че математически няма как да се случи или поне на някаква принципна основа. Колкото и да удивително, май всички се прави по свой собствен начин. Мене това въпрос наистина ми го задава често. Значи едно малко въведение. Как гледам на тези избори? Ме гледам точно така, че понеже не можах да се разкъсам като участие в различни формации, които ме каниха да бъда от гражданската квота, аз се старая и го бях обявил предварително, че с поведението си на тази кампания ще покажа мнение, отношение, което е безкрайно различно от обичайните, да го кажем, кампания, където момента, в който ти си излъчен от дадена политическа сила, ти един вид подписваш един неофициален, но за сметка на това силно представен договор за лоялност. И когато почват изборите, почваш да хвалиш само своята политическа сила и дори да си бил приятел и добри отношения с други преди това, почваш да се дистанцираш, социална дистанция започваш да спазваш. В случая обаче, както виждате, първо сме в студиото на пряк друг участник от изборите. Аз по стечение на обстоятелствата, току-що уточних поради невъзможността да се разкъсам на няколко части, съм излъчен от друга и до края на деня ще бъда в студиото на момчета, които много силно помагат на трета, така че да. Аз, както бях обещал, ще помагам и ще бъда на места и при хора, които ценя, които смятам за полезни, за нужни, така, щото да се опитам да помогна според силите си, колкото я са скромни, те все пак са реални, на всеки един участник в тези избори, който смятам, че заслужава тази подкрепа и заслужава да бъде избран в случай, че някой не иска да избере един от няколкото, слава Богу, добри участници в тези избори. Без да ги изборявам, хората мисля, че ако се ориентирате по линия на антиколониалното, на за суверенитета, за България и срещу колониалната администрация, то тогава списъка с формациите не е чак толкова дълъг и не е чак толкова сложен, че да не може да се усети. В момента сме в студиото на една от тях. Моите видеа бяха с въведение, което указва на тази, която сега ме излъчва, а момчетата, които тази вечер ще отида при тях за чиста съвест. Вижте какъв хубав термин, много несъвременен, много някакси нехарактерен. Чиста съвест, Иван Герасимов и Тодор Беленски. Те са наши общи приятели, познати. Да. Те се стараят лъвски да помагат на друга, но в същото време и те се стараят да помагат на всички, които намерят за необходимо. Смятам, че това е правилният начин, защото ако почнем се играем в тясно партийни тестолинейки, това до нищо добро няма да докаже, защото да доведе, защото времето е доказало, че когато се придържаш единствено и само свирепо към тясно партийния корпоративен по същността си интерес, това много рядко съвпада с общо българския, с обществено полезния интерес. Но отиваме на изборите, защото това наистина е много важен въпрос. От гледна точка на, да го кажем, на битовата социология, на и на официалната,
и на неофициалната, които са три различни неща, но все пак имат взаимно пресечни точки, да го наречем по този начин, би трябвало това правителство, което би трябвало, може би, даже да няма правителство. Тоест, би трябвало да няма нито една политическа сила, която да е в състояние да консолидира около себе си достатъчно количество, 50+%, за да може да предложи правителство, при което преди да са се изпокарали, прибили и изобщо намразили, оплюли, все пак, макар и като за начало, да направят някакъв правителствен прощапулник. Тоест, дали ще има такъв правителствен прощапулник и колко ще му е времето на бебешки полуживот от типа на месец и половина до 4 месеца с техническата агония, въпросът от местна социологическа или битова гледна точка изглежда абсолютно предрешен и предопределен. От друга страна, ние, голяма част от нашите, вероятно би трябвало да се усещат или да виждат с всички такива мрачни, но ясни признаци, че ние живеем във време на война. При това време на война не е условна, не е икономическа, не е политическа, не е идеологическа и не е информационно, дезинформационна и прочие. Прочие, война физическа с истинските оръжия, дето гърмят, стрелят, взривяват, трещят, парчетата от хората ги събират, други големи потоци от човешки маси, бежанци или опити за бежанци се придвижват и едно такова значително раздвижване на пластовете, както беше в Властелина на пръстените, цялата земя започна да се движи и там зла сила се надигна. Да. Нали? Много красиво, много образно. 1956 година, доколкото знаме, издадена тази книга, която описва днешните събития толкова вярно и толкова символно, че да се стресне човек малко стара. Джордж Оруел с него е 1984 с Фермата и съответно Толкин с неговата книга, човек направо наистина може да се притесни за дълбочината на виденията, на вижданията, а не на визията на тия хора, защото визия не е българска дума, това е опит да се направим пак на такива, каквито не сме. От друга гледна точка, именно от гледна точка на войната и на предопределеното на България, по съвсем очевидни признаци, място в тази война, най-вероятно правителството ще има напук на всякакви естествени предопределености, напук на всякакви очаквания, дори на голямата част от народонаселението, което къде гласува, къде не гласува, електорат или телекторат, това са вече... Ще има ли голяма активност за като гласоподаватели? Как го превеждаш? Ще бъде ли повече от 40%? Аз се страхувам, че то ще бъде даже под 30%, реално. Смятам, или по-скоро, според мен е очевидно, че реалната изборна активност ще бъде 27-28%, едва ли 31-32% и най-вероятно няма да достигне 35%. Естествено, това ще бъде очевидно само до 5 часа след обяд, след което моментално като започне, като седнат клавирните пианисти над определени клавиатури. И като се юрнат хората изведнъж. Да, като започне подмолната друга, техническа страна на въпроса, пък като дойдат външните големите спринцовки, едни 87 000 гласа на ноемврийските избори дойдоха от Турция, от други ще дойдат от чужбина, откъдето внезапно ще се окаже, че маса мъртви души, които или са мъртви физически, или са мъртви... Са отскочили до чужбина да гласуват. Да, гласували са и ходи доказва, и ходи проверява, и ходи както си искаш, каквото си искаш прави. И ще знам една малка тайна, без да споменавам за подробности, защото много силно може да пострада истински човек, който действително е техническа фигура в целият този процес. Нарочно се изразява витиевато, защото момчето действително е вътре в, да го кажем, механизмите на ЦИК, да го кажем. Айде, ей така, дали е вярно, дали не е вярно, това не е важно. Важно е, че в стаите предопределени от ЦИК и за ЦИК, където са машините, не знаете за какви машини става дума, такива, дето бяха допривнесени, но не декларирани около малко под 700 за миналите избори, достатъчно да обърнат вота, както той наистина се преобърна направо, котешки каваци направи тогава. Та сега в стаите на жълтите павета, в една голяма сграда, която преди се нарича партиен дом, сега е нещо като там Министерски съвет, а Народно събрание. Там са комисиите на Народно събрание. Там в две съседни стаи, на едната стая има залепена хартияна лента с печатите на ЦИК, дето там, ако се вкарат машини, после се запечатва, ако нещо е разпечатвало, значи пишем протокол и тук тия машини няма да ги признаваме, което така сериозно звучи надеждно. Например. Съседната стая, абсолютно същите машини, което е още по-удивително, със същите серийни номера, със същите баркодове, със същите, каквото се сетите, да не казвам даже за пломбите,
стоят в една стая, която няма такива неща, в която не че всеки може да влезе, но който трябва може да влезе и да направи каквото си иска с тях. Така че има известна, бих казал дори добре организирана, мащабна, предварителна подготовка, така щото на тези избори, подобно на усладилото им си на предишните три от миналата година, така малък електронен шаманизъм да се упражни, и този електронен шаманизъм с клавирни сонати, извършени зад компютърни клавиатури, може и на ноутбук да е, сега клавирни сонати, да се получи резултат, който деня за размисъл ще избухне в деня след изборите, не преди изборите, защото хората ще се хванат за главите и ще кажат: оле ли бошки, кой гласува за тия, аз нямам нито един познат, който да е гласувал за тях, а гледай сега какво стана, откъде и защото толкова. Винаги така става между другото, винаги. Да, то последните няколко години започна ярко така да стърчи, да се вижда, да драска очите, даже няма сериозни опити да се маскира, да му се придаде някаква театрално подобие на живия живот. Не, вече смело се прави. Ще ви кажа само две неща. Две цифри. Мисля, че цифрите най-добре иллюстрират нещата. В началото на юни тази година, когато медиите крещяха и вече помпаха с социология, така наречения български възход на България, НАТО, НАТО е България, на един такъв фалшив герой, който според мен е реплика и избран от друг един фалшив герой, но това са вече битовизми с национално значение. Когато медиите го помпаха и твърдяха, че предварителните нагласи, началото на юни, напомня, това е първо. Да, спомням си, почти 6-7% ще влезе. До 8-9, даже в самото начало, като го обяви проект. На доверителни начала, не по-малко от две, без да посочвам с пръсти, за да не пострадат отново, социологически агенции, които си бяха свършили работата професионално, не за публична, именно за вътрешна употреба, твърдяха, или по-скоро едно птичен се ми каза, че същата тази формация е имала 0.83% по едните замервания, сутрешните, а по следобедните 1.13%. Тоест дистанцията от 0.83 до 1.13 не е чак толкова травматична и страшна, че човек да си каже: оле ли бошки, нещо голямо е станало, въпреки че някакси не бива да е така. Но дистанцията от 0.83 до 6.7 и от 1.13 до пак до същите 6.7, според мен е бомбастично драматична, така че каквото ще се случва на тези избори, вече без клавирните сонати на специални жреци и влъхви, упълномощено недоупълномощени, но зад едни такива черни завеси, там всичко става зад завесите, зад завесите. Както има едни такива телевизионни предавания, познай кой е зад завесата, по гласа, по това, ай сега познайте какви са резултатите, благодарение на клавирните специалисти зад завесата. И сега, като ме питат в студията какъв ще е резултата, аз мога да ви кажа какъв е според мен очакване. Според мен очакване имаме, значи, една реалност, която е кой как е гласувал. Е, колко трябва, толкова ще му наредят. Не, 5, точно. 6. Там също има битки. Това също е поле на задкулисните битки, което е безкрайно интересно. Един такъв Jurassic Park с боеве без правила или с постоянно променящи се правила е. Но противно на приетото мнение, аз смятам, че не Америка ще диктува резултата от тези избори, а по-скоро Великобритания. И то отдавна е така, въпреки общоприетото да сочим винаги Козак 16 като главния авто. Защо мислиш така? Ами защото... Много хора си мислят, че Америка е големи. Знам, че си го сега мислят. Сега пък къде англичаните пък ще се бутат и те да влияят тук? Защото когато и където англичаните се бутат от векове, те са колониалната империя, те са майсторите, те са Джеймс Бондовците, които не винаги с екшън, а винаги по-тихо, по-незримо, но за сметка това много по-ефективно, решават всички въпроси, за разлика от кълбойските бутуши, от кълбойските пистолети, които идват с гръм и трясък, правят един фурор и винаги остават в впечатлението и в спомените на хората, като тоягата и мускулите, които са направили големия джангър, да го кажа, политически джангър, политически. Докато защо мисли, че е Великобритания? Защото първо, обръщайки внимание на характера на военния конфликт, който е на 400 до 800 км от нашата граница, къде е морска, къде е сухоземна, ами една от тези две англосаксонски големи сили, като едната е по-голяма, и по-голямата не е Съединените американски държави, по-голямата е Великобритания, защото не трябва човек да бърка 60 милиона население на един остров, албионски такъв, с Commonwealth, който е 52 държави, и с 2,4 милиарда население, които обаче са напълно финансово, технологично, стандартно и по всички останали канали подчинени
макар и с формални признаци, герб, флаг, химн, ей такива външни белези на някаква самостоятелност, позволено, разрешено, политическия водивил трябва да върви. Истината е естествено различна. И тя е, че Британската империя е по-жива, отколкото по времето на кралица Виктория и даже на О Боже почившата Елисавета Георгиевна, Саксен-Кобургота, която беше прието да бъде наречена Уиндзорска. Но това беше след Първата световна война. Тоест, защо Великобритания влияе? Защото очевидно е, че както става по време на Троянската война, една част от олимпийските богове помагаха на ахейците, т.е. на гърците, а друга част от олимпийските богове, също така високо поставени, Зевс помага на едните, Хера помага на другите, зад гърба на Зевс, когато той спи, Атина, Палада и тя са меси, Аполон, Белвадерски и той там на страната на троянците, там храмове му правят и прочее, сериозните богове там сериозно се бяха впрегнали. Mm-hmm. Едните помагат на ахейците, други помагат на троянците, а останалата част от малко по-второсортните олимпийски богове, според мнението, намерението и настроението на първите две групи, помагаха поред на номерата. Първо на едните, после на другите, според случаи. Почти същото в момента става на територията на Украина, защото очевидно е, че Великобритания... Мога ли само обаче да те прекъсна, защото искам да, като тръгнахме от тази тема с манипулацията, много ми се искаше, знам, че си сладкодумен, но затова ще трябва да те прекъсвам и след това да дадем малко по-голяма ветрило за Украина. Искам нещо болезно да те попитам, но съм сигурен, че много хора си го задават този въпрос. С хората, от които ти дълго време нали, участваше в техните листи Възраждане, интересуваме и за тях ли мислиш, защото в момента пък социологическите са много благоприятни и за тях. И те ли станаха част от системата, как го мислиш, защо ги помпат и дали е реално, дали не е реално, наистина ли върват вече към трета политическа сила, едва ли не при техни пък проучвания, едва ли не пък ще са първа, което нали, за мен вече малко фантастично, но това ли означава пък, че означава, че са вече част от статуквато ли? До сега се борихте? Ще видим след по-малко от седмица. За мен има няколко момента на истината. Ако Възраждане влезе в този парламент, те ще влезнат и спазят знак за равенство между всички предизборни заявления и това, което ще направят, а именно, че ще управляват сами и няма да влизат в безпринципни коалиции от типа на колониалната администрация ГЕРБ, ДПС, Демократична България, ПП-то, че даже и с БСП, всичко това е чист такъв дънкаш колониален слугинащия. Ако те се влезнат в каквито и да коалиционни взаимоотношения или съюзничество с която и да от тях, това означава, че за съжаление имаме поредния голям повод не просто за разочарование, момент на истината. Аз лично смятам, че такова нещо не би трябвало да има. Главно защото се надявам, а не защото знам, защото няма как да знам, понеже не съм в ръководството на Възраждане и не съм общо, да го кажем, на доверителна начала през последните повече от половин година с това ръководство. Да. По тази причина знам до голяма степен първо публичните настроения и второ публичните изяви. До тук не съм видял повод за, как да кажа, за подозрение. Повод за подозрение или по-скоро причина за подозрение винаги има, защото ние сме параноичен народ и то всеки народ е параноичен в това отношение. Но моето очакване, аз съм го казвал повече от един път публично, така че тук ще го повторя, че Възраждане най-вероятно ще получат реално между 13% и 14%. И зависи от господаря на сараите с голямата спринцовка, с 87 или повече хиляди, или малко по-малко хиляди гласа от Турция. Ако реши да цръкне количествено и качествено главните места, може спокойно да им ги свали до между 9 и 10% и е възможно да го направи, ако реши. Ако не реши, според мен, физически реалните ще бъдат между 13 и 14%. Дали аз греша, напълно е възможно да греша. Аз не съм оракул, така че имам правото да греша, като всеки грешен човек. Аз съм грешен човек. Но ако вземат някакви 20 и нагоре процента, аз не знам дали, честно казвам, трябва да ги поздравим или да им посъчувстваме, защото с такава една цифра, наистина, каквато Възраждане казваха и Костадин споделяше, че имат собствена социология, която им отреждала практически едва ли не първото или максимум второто място, което е около 20%. Ако това нещо се случи, тогава пак казвам, не знам дали да ги поздравим или да им посъчувстваме, защото
Само миналата година, 21-а, Има такъв народ, избухнаха и бяха първа политическа сила. И не можаха да направят. Не просто не можаха, а в рамките на една година, в, бидейки да. не в състояние да поемат този, как да кажа, този дар от съдбата, но и тази отговорност от съдбата, моментално се срутиха резултатите и в момента ще бъдат естествено с драматични Добре, помещи. Още един последен болезнен въпрос, съжалявам. За мен и за много, много привърженици на Възраждане, ти си от самото начало с тях и няма да крия, че може би на благодарение на теб от самото начало, нали, и ти беше се явил, ако не се греша, с Съефа на президентските избори. 2016, да. Също така, малко или много, чрез своите фенове и така познаци в обществото, ти си лице и си бил до него, когато е бил малък. Не се ли чувстваш леко предаден, че в един момент той намери някакси да си измия ръцете, е уж граждански квот? Ма какви глупости, ако искаш ще вземе, какви сте работи, кой ще ми и обяснява на мен, на моята партия, аз дали ще взема граждански квот и няма ли я взема? Тия лица, които са били с мен рамо до рамо, когато аз съм бил слаб и в момента, понеже ми се вири носа и ми дава двоен процент, ще правя каквото си иска, няма значение. А лицата, вече Възраждане е Възраждане, издигнато е в култ, няма значение дали ще е Пасков, дали ще е друг. Идва вече максимът и магара да вържеш, да те върви нагоре. Не се ли чувстваш предаван? Моля те, отговори. Ние ще бъда честни. Ако бях на 25 или на 30-35 години, напълно е възможно, че щях да реагирам емоционално и лично. Щях се почувствам вероятно засегнат лично. Но аз съм на 57 години и това ми позволява първо да гледам на нещата много философски, много спокойно и това не е такова служебно лицемерие за предкамера. Аз не съм съвсем от началото на Възраждане, аз съм от 2017 година и пак бях гражданска квота, 5 пъти бях гражданска квота, което тогава не създаде проблем. И, но някъде може би около октомври, ноември и декември миналата година, не имах едни такива, как да кажа, деликатни признаци и усещане, че някаква форма на някакво разминаване, което може да прерасне в разрив, ще настъпи максимум към средата на 23-та, до края на 23-та година. Защо? Защото аз нямам личностни конфликти, поне с ръководството на Възраждане, с които се познавам с 2-3-4 човека. Действително това е така и това не е някакво такова служебно лицемерие за предкамери. Но аз имам голям проблем и аз съм го казвал, и то не е тайна. Първо с това, че ако бъда в парламента от групите на Възраждане, няма да мълча, включително и на Възраждане. Ако смятам, че правят нещо неправилно, другия въпрос е, че ако смятам, че правят нещо неправилно, ще им го кажа лично, а не публично да се правят циркови или още по-малко от парламентарната трибуна. Постъпват достойните хора. Но има и друго много по-важно нещо. Според мен Възраждане има проблем с идеологията, а именно с курса, който трябва да бъде избран, който да бъде предложен на страната и на населението за развитие на страната, в случай, че а. първо спечелят властта, б. отхвърлят колониалните окови. Предварителните задължителни условия, кондиция sine qua non по-латински, наистина първо трябва да се вземе властта и второ, или едновременно с първото, трябва по някакъв начин да се отхвърлят колониалните окови, да се спечелят, да се отвоят 5 форми на суверенитета. Естествено, не наведнъж, такива чудеса не се случват в живия живот, но поне борбата да е ясна, видима. Само че има един голям въпрос. Какво правим именно след като това го направим? И това какво правим ние в някакво умозрително неизвестно след години, десетилетия или векове, а с оглед на международните, на глобалните, на световните събития, този въпрос може да избухне след месеци. Айде да ни казвам 5-10 месеца, може да е след максимум броени години по-малко от 5 и ако тогава, към този момент, формацията, която първо е взела властта и второ претендира да преосновава България, да е възражда, което са силни, мъжки такива важни, смели думи и намерение, не смятам, че са само думи, надявам се искрено да са намерение, ако тази формация няма виждането какво точно правим,
С кого го правим? Какъв модел следваме? Ние следваме модел на социална справедливост, ние следваме модел на някакъв модерен социализъм или модерен социален модел на социални отговорности, на друго разпределение, на силна държава, на държавна собственост върху стратегическите средства за производство, на държавна собственост върху естествените монополи или национална собственост. Това също са важни неща. Всички тези въпроси за лявото, дясното и центъра и по какъв начин какво, за съжаление, в ръководството на Възраждане, поне в главите на тези, с които съм го обсъждал, е въпрос, който е отложен във времето без никакви ясни отговори на днешния ден, въпреки опитите да се влезе в обсъждане, вътрешно обсъждане, в това, че е организирано вътрешно обсъждане, какво наистина ще се прави. Тоест, моите, да кажем, предпочитания и виждания, кое е единствено работещия за по-голямата част от целокупния ни стопяващ се народ. Ние ако не спасяваме по-голямата част от този най-бързо топящ се народ, ние няма да решиме нищо. Ако направим богати някакви други елитарни аристократи в България от чисто български происход, ако махнем англосаксонските аристократи, сложим чисто български аристократи, населението продължава да опъва къща, да измира или да бяга, то това не е никакво решение на големия въпрос за преосноваване на България, защото България се преосновава с българи, а България без българи огън и гори. Тоест, няма някакси дълбочина на виждането на процесите, каква промишленост строим, дали строим промишленост, каква економика, каква пенсионна, каква социална, каква демографска, каква научна система, каква външна политика. Всичките тия големите, сложните въпроси, които минават през призмата какъв модел следваме, свирепо капиталистически, колониално-капиталистически, разбрахме се, него ще го махаме, но какъв, ако ще е капитализъм, какъв капитализъм? Защото и Бурунди, и Уганда, и Гвинея, Бисао, те са капитализъм, те не са социализъм. И Великобритания, Америка, и Сингапур, и Хонг-Конг също са някакъв, Хонг-Конг вече не е, той е малко така китайски две системи, и Тайван, да речем, е капитализъм. Това са много различни капитализми. И имаме тук едни съседни също дивашки капитализми, от типа на колониалните капитализми, в Украина, в Русия и в другите подобни източноевропейски. И имаме малко по-мекотени, но всичко това пак е колониален модел. Тоест, ако избираме капитализъм, момчета, кажете го честно, обяснете го ясно, да разберем в какъв път искате да класнете България, след като махнем външните колониални окови, и да знам с кого се свързвам. Аз обаче съм към предпочитанието именно към модерния социализъм, защото той, между другото, айде да се обърнем, ако природата смяташе, а тя наистина е мъдра, защото тя е на милиарди години. Ако смяташе демокрацията за най-добрата форма съществуване, тя ще бъде представена сред животните, сред растения. Нищо е няма там. Опитвам се да намеря. Ако някой си мисли, че ние живеем в демокрация, в момента дълбоко се лъже. Да виждаш народовластие под някаква форма. Там е работа, че демокрацията изобщо не е народовластие. Аз съм за народовластие, но демокрацията не е народовластие, защото демос. Съвременният неправилен превод от истинския гръцки е, че било народ, ама не е народ, защото въпросът е кой е бил демос. Древногръцкото общество, то даже е елинско, никакви гърци още няма, когато се създава демокрацията, там атинянската, там на Перикъл, ако щеш демокрацията, какво е тогава, или на Платон, който описва в книгите си за държавата и за обществото, ами демокрацията е, демос са само мъже, сексизъм. Феминистките могат вече да са... Жените нямат право на глас. Нямат. Второ, мъже имащи право да носят меч, т.е. въоръжен народ. Да. Трето, мъже имащи повече от 100 роби, т.е. имуществен ценз. Да. Т.е. който има 99 роби или само един роб. Само те са демоса, което означава, че робите нямат право на глас, охлуса няма право на глас, плебса няма право на глас, жените няма право на глас, остава демоса, а демоса е една много малка част въоръжена. Значи пак го префръш при нас са олигархията под една или друга форма. Тя не е въоръжена, тя е външно управлява. Да, пак хората, ние сме колония на демокрация в буквалния, истинския, античния смисъл на думата, защото кои са въоръжените народи днес в света? Това са Израел, Швейцария, Саудитска Арабия, Америка са въоръжен народ и още няколко страни, които са, където има въоръжен народ, този народ е народ. Където народът е разоръжен или начина да бъдеш въоръжен изисква, без една дума иска процедура, която не позволява на всеки мъж да притежава не просто оръжие, а автоматично оръжие вкъщи. Автоматично, това е важно, защото това е въоръжението. Не е въпросът да имаш някакво плюкало там в джоба си или жена ти да има някакъв спрей. Това не е това оръжие, за което става. Значи България пак сме в трета глуха. Да, след трета глуха сме. Той се разрива с Възраждане, аз го предвиждах и особено когато видях, как да кажа, в самия парламент,
едни обезпокоителни символи и знаци, които се надявам да са плод само на моята параноя, но надявам се тези преговори и тези разговори на възраждане с ГЕРБ по отношение на как ще гласуваме вот на недоверие срещу ПП, да са само в рамките на именно точно този епизод. Естествено, тръгна една дълга приказка, задължително, защото крадеца винаги крещи най-силно дръжти крадеца, че възраждане вече са в неофициално, за сметка на това реална коалиция с ГЕРБ и с ДПС. Нещо, което аз първо не го вярвам. Това отдавна го има и... Да, от точно тогава го има, от как ПП тръгнаха да обясняват. Много хора го обясняват под факта, че нали, до онзи ден нямаше изявите по националните медии. В един момент... Защото много други пък, тук и Осман Октай е бил и други, не искам да ги споменавам, които всеки го питам последните седмица. Много хора твърдат, че не биха взели повече, напротив, даже заради нещата тук в Украина и неща са изгубили част от електората и казват, че тотално са помпани. Има и такива теории, както всеки е свободен да си още. Аз го уважавам, но... По-важно е не дали е влязъл, защото мисля, че на всеки, като се облажиш там в меда, малко или много се ослажда на всеки. Не искам да го преквам, напротив, били сме рамо до рамо, защото не искам отдолу хейтовете с коментари, то са плюва котсто. Не, напротив, уважавам го, виждали сме се, засичали сме, протестирали сме рамо до рамо. Канил съм го и него, макар че много зле човека в момента, по-добре да отиде в БТВ отново. Ще дойде, той е отворен наистина. След изборите ще дойде, да, сигурен съм. Те, че не там е въпроса, но по-скоро хората повече го опрекват, ако мога така се израза, без да прекалявам в див популизъм, отколкото нали, не в реалните начини действия и за справяне на ситуацията. Според мен... По-скоро играе на струната на национализма, на нещата. Това ядро, което липсва вече, което е разградение, до което доскоро беше на Патриотичния фронт. Три формации, които тотално заминаха. Никой вече няма, те са попиляни. И това ядро всъщност няма къде да отида и идва там и те затова играят и на тази тънка струна на хората. Технологично това е точно така и от гледна точка на политически технологии, политическия маркетинг това е точно така, само че тук според мен няма момента на нарочно избрано лицемерие да се преподнася на хората подобна линия на политическо поведение, защото Коцето, когато е бил в предишната формация, той други формации не е бил в ВМРО, даже като 19 годишен младеж, общо взето, ако изключим това, което е правил Каракачанов като политическо дело, а не Коцето като политическо говорене, той тази линия е скрипал. Т.е. той не е направил някакъв завой, примерно от капиталист да стане на комунист или от комунист да стане на, да знам какъв, няма значение. Така че тази последователност в неговата линия на поведение, според мен си е налична, не там е проблема. За мен проблема е на тактическо и на до някъде стратегическо ниво, което току-що описах и което за обикновените хора действително малко трудно разбираемо, но дали има момент на помпане? Аз не мисля, че има момент на помпане или ако има, не го виждам толкова явно, колкото може би го виждат други специалисти, защото когато са взели едни 4,86 месеца, че бяха процента, с субсидиите и с задължителното медийно внимание на всяка една партия или политическа сила, която попада в социологията, всичко над 1% попада в прожекторите, в микрофоните, в камерите, а когато си вътре и парламентарно представена партия, имаш възможността да те видят, да те чуят. Трън, да, и ти си единственият различен, защото действително в този парламент от всичките тия 6-7 формации, така, които бяха, нямаше друга, всички останали бяха с различни етикети, но с една и съща същност. Единородни, единосъщност. Съгласен съм. Тоест от тази гледна точка той си призвикваше, според мен, естествен журналистически интерес. Другият въпрос е в тия свирепите смрадове, където определено имаше жестока цензура към подобен тип говорения, който, слава Богу, говори точно това, което аз от 2016 година, волен преди мене, аз не съм дошъл на празно място, не съм първо откривател, преди нас двамата волен беше, не бива да се забравя, не бива да се пропуска и не бива да не му се признава. Човека все пак е влезнал в историята, без значение на днешния ден, кой как се отнася към. Да, това никакво значение няма. От тази гледна точка, медийни интереси, влизането на възраждане в медиите, първо те имат финансов ресурс, който ако е разумно разпределен, а не
опапкан, както правят другите по-малки формации, без да посочвам с пръст, те се появяваха като метеори и изплуваха там последните 6-7 години, достатъчно очевидно и лесно се намират, и достатъчно често и те бяха по медиите по същия начин. Тоест, ако Възраждане са си управлявали разумно субсидията, управлявали си разумно даренията, ако имат такива, и са си управлявали разумно присъствието в медийното присъствие, а те отделяха много сериозно внимание още когато взеха 2017 година единия процент, който е 5 пъти по-малък, 4,5 пъти по-малък от това, което взеха сега. Дали може да има външно напомпване? Теоретично винаги всичко може да има, защото в централните медии са попада не само с пари и платени участия, част ли, ако наистина е част от това зад коалиция ДПС ГЕРБ, не е невъзможно да му помагат. Мисля, че можем да го обвиняваме в такова нещо, едва когато той дали ясни и неподдържими основания. Да, мине времето. Как се вика да изтече малко вода? Аз лично признавам се, ще бъда ужасно разочарован и ще бъда невероятно огорчен, ако се случи нещо подобно, и дай Боже да няма нищо подобно и да не го доживяваме този момент, само че тук нещата не са на по-обикновения битов начин. Ах, купиха го и него. Защо не е по обикновен битов начин? Защото хората си мислят, че парите решават всичко. Истината е, че парите са добри само до едно определено положение. Това е буквално пряк цитат от най-добрия политически роман на 20 век, Цялото кралско воинство на Уилям Пен Уорън, който буквално е по действителен случай. Искрено го препоръчвам на всички хора да го прочитат. Ако един човек като Коцето, който има семейство, който има деца, на него се упражнят някакви изключително гадни, но често използвани в политиката методи на... Да го принудат. Да, това е метод на прекършване, това не е просто на принуда, това не е просто морков, това не са просто пари в турби. Те може просто да бъде заплашен чрез семейството му и тогава човек е принуден да прави неща, които за никакви пари никога не би направил, защото нищо по-мило на човек няма от децата му. Thank you.